Здравей, бабо и дядо и тати и всички. Аз сега съм на Beacon Rock и ще катеря чак навънка. Нагоре и имам това на моята чашка. Добре, и имам вода. You ready? Да. Къде отиваш? На Beacon Rock. Beacon Rock е много известно място в Орегон. Ние с дяди го бяхме качвали преди Стефан да се роди. И сега заводиме Стефанчо. Ще има още видеота. Да. Има други хора. Направим видео. Стефан. Окей. Започваме да се катериме на нашата Beacon Rock. Ще ви се обарим. Моята шапка сега. Ние сме почти на върха. И те, качваме се, вижте вятъра. Стефанчо е на Beacon Rock. Най-после да го доведе мами. Преди голямата буря. Казах, че ще има thunderstorm, ще има торнадо. И ние сме тук преди това нещо. Бързахме сутринта да станем. Чачка, ела при мами тук. Харесва ли ти? Да. Is it adventurous? Okay, see you on the top. Да. Ето, Стефанчо и мама. Дръжиш ли са? Мишки. Харесва ли ти? Ето, ние сме на върха на Beacon Rock и сега можете да видите, Стефан е изморен, но мама му е донесла сандвичета. Стефанчо, хайде! Сандвичета, какви ли не работи, шоколадчета, мама знае. Ето, вижте, чакайте сега да видите. Вижте, ние сме на после ще ви пратиме къде е Beacon Rock. Вижте, сега сме на планината. Чашка, как си? Леко? Не е добре ли? Много си добре даже. Сега мама ще даде шоколадче и ще се оправиш. Ела да ти видя, Стефанчо, хайде. Слизаме долу. Ето го Стефан Мърчевски. Има специална раничка Стефан с вода и с яд. Покажи. Ето го нашия хайкър. Така. Давайте. Okay. Beacon Rock, the movie, starring Stefan and Mom. Чакай. Oh yeah! So pretty! Аз обърнах само към тебе, Бу, защото мама върви. Да видят всички къде си. Не ни отне много време. Отидахме горе. Мама беше приготвила сандвичка с туна.
шоколадче. И Стефанчо плюска, естествено. Аз знам, другите гледаха. Искаха и те. Ама не са приготвени. А мама винаги е приготвена. Вижте колко е красиво. Не знам как отдава да вали днеска с кръвотевици. За сега времето е страхотно. Сега отиваме на другия парк, Саскош парк. Казаха, да, нещо не знам, има уорнинг навсякъде. Затова станахме рано, за да дойдем на външни забавления и атракции, преди да ни удари торнадо или там дъжд, боже. Докато торнадото такова, ние ще сме в басейна и с бабушките там много руснаци имаше. Така е нашия адвенчър. Я да спрем, за да можем... Знаеш ли, че lightning от облаците е 5 градуса по-топло от слънцето? Вау, не знам. Да. Сме своите си много умени, знаеш. Чел си го някъде. Има като много голямо. Добре, аз сега за малко ще спра, че тук е много сенчесто. До края не може. Аз искам да го изпратя, и когато е много дълго няма да мога да го изпратя, разбираш ли ме? Се очакай, после пак се включвам. Ето, включвам се. Това е Колумбия Ривър. Как е, Стефан? Стефан съгласи да ходи за сладолет сега. Ето малко почивка. Не е толкова страшно, колкото изглежда. Ето вижте как е надолу. Изглежда трудно, обаче е много лесно и имаше и възрастни хора, и малки деца, но дойдохме рано и имахме време да отидем. Бяхме първи горе на топа и там Стефан яде сандвич. Сега има много хора. Сега горе ще бъде доста натоварен, обаче ние станахме рано и дойдохме на време. Как е? Интересно ли е?
Ето, искаш и кейф. Пещеричка. Намери си пещеричка. Ето ти. Ако ти се пика яка, това е момента. Упси. О, наистина ли? О, ето, Стефан. Идвахме с тати, Стефанчо да се роди. И сега Стефанчо е тук. We have a helper. Хайде. Минерална водичка. Много е добре. О, на Стефан гащите, вижте какво прави. Вижте го, пълни с бъбълс или с лайна. О, вижте цицките на Стефан и стомаха. Какво да ви казвам? Свинска история. Ела, свинчо, ела. Добре, че не снимам какво излиза от дупето. Добре, че не снимам какво излиза от дупето и в туалетната какво става. Стефанчо. Виж, паласки. Ела да покажа на баба и дядо. Гледай. Чакай, махни си ръката. А какво е това? Свински пържоли. Да. Ела на камерата ли така да се виждаш? Добре дела. Виж, мамо. Виждаме. А сега, мамо! Този път няма бабушки, няма нищо. Този път сме само ние. Представете си какъв кеф. Водата е минерална. Стефан, това му дайте да прави. Изключвам. Бай-бай! I'm recording. This is the cold plunge, или както се казва, колко градуса е. You have to go in very quickly. Студената вода. What? He's gonna do it! Go, plunge! Казва се cold plunge. What? That's amazing! But you did it! I'm so proud! I couldn't do it! How was it? Това е страхотно! Това нещо, което видяхте е, как се казва, вана с супер студена вода. Yes, I saw it. That was amazing. My whole body, you know, it was shivering so fast that it felt like I was being electrocuted. And now this hurts so much because of how hot it is. Is it hurting? This jacuzzi feels cold. Really? Because of how hot it is. Oh my. Как беше? Беше ли много студено? You gotta try it. Добре, включвам аз. Сега мама го прави. Come on, get in. Oh shit. I did it longer than you. I did it longer than you. Какво прави? Сутринта ходи да ексерсайзваш, нали, в фитнеса. Ексерсайзваме, плувахме. После отидихме на скамения да ядем закуска. И после играхме за 4 или 3 часа в геймрума. После дойдехме тук да плуваме.
изплънча 3 пъти. 40 градуса малкото ваната с студената вода. Да. Значи, Сега идем.